Здравейте, хора! Аз съм Minecraft BG и днес ще ходим в Енд света. И ще се опитам да намеря Енд Сити. Добре, да започваме. Аз съм свикнала да си ограбвам мелницата, така че... Само диамантите ме интересуват. Така. Да се приготвя. Така, тук. Диамантен меч. Тук. Ен перла. Ен тук. Пещерата на Херобрайн. Набързо ще я ограбя. Ще е най-добре да изпия една пара за нощно виждане. Така тук да оставя да не държа това. Така. Златни ябълки. И да щупя това. Само ще взема златните ябълки, защото обичам да крада. Но само цени. Айрана ще си взема. Упс. Така. Златото ще си взема. Златната ябълка. Така. Хайде. Да, ето го. Ето го селото. Айде. Добре, по указанията на един мой приятел трябва порталът да се търси под дръвче. Не, продължавам да се копая. Не привидяло ми се. Чакай малко. Тези камъни. Нави сега. Добре. Сигурно ще ми отнеме време. Така че ще продължа да снимам, когато го намеря. Добре. За малко го спирам на пауза. Хора, открих Енд портала. Не беше много бързо, но не беше много дълго. За щастие. Добре. Нямам търпение. Юпахей! Тон-тон-тон. И ако се чудите защо не те гледа, това докато знаеш видно. Ти малък дребен. Време е да махна, да унищожат тези. Дразня ли те, извинявай. Колко ли ми остава? Ще видиш си една хубава. Ела ми тук. Ти, как ме подумя? Ще видиш ти както те. Сега па на къде политна?
Знам какво да направя. Сега ще ми спи. Ще те пипнах ти. Да ме бесяваш, ще ме бесяваш. Ела ми тук, дракон такъв. О, търси за живот. Унищожите. Веднага се върни тук, господинчо, или ще си наказан. Как мина през това? Я. Така. Още ни разделим. Смееш да ми се рамжиш, а сега ще видиш ти. Като те ще видиш ли едно хубаво? Ще си наказан за седмица. Добре, изпроси си го. Така. Странно е да бъде торки. Така бързо да взема стрели. Благодаря. Стой. Хайде, малко. Лаки. Трепс. Подявилите. Малко ми остава. Сега ще го убия. Върни се тук, господинчо. Върни се. Моментално се върни тук. Добре. Как ми избуда ти нахалник. Ти нахалниче малко. Ти малък нахалник. Смееш да ме буташ. Ще те забутам аз сега. Да. Спи, много спита. Съжалявам, но не съм тук. За това. Така, къде? Сега къде е то? Тук трябва да е някъде. Хайде. Къде? Трябваше да е тук някъде. Ето го! Взимам енферно. Какво става? Невъзможно! Това Сити! Олеле, Боже! Олеле, аз съм в рая. Хора, за вас не знам, но аз съм в рая. Проклета отвара за нощно виждане, ще ме побърка. Всъщност, дай да видя как ще изглеждам без изглежда без отвара. Не, по-добре ми е без. Виждам по-ясно. Аз съм в рая.
на моите приятели блята. Добре, чуйте. Аз им викам блята, за по-накратко. Но иначе се казват шугари май, да. Но аз им викам блята. Блята на ниво. Ако сте гледали този клип, ще разберете защо им викам блята. Дуди, дуди. То-та-ди-ди. Дуди-да-ди. Остана. Упс. Сори, мой човек. Ах, толкова е красиво. Толкова е великолепно. Бляк, бляк. Бле. По-добре да спра да държа този меч. Бле. Ти папи. Тук какво би трябвало да има? Бле. Бля. И ето защо им викам още блята. Винаги зазво бля. Я изглеждам супер. Какво има нагоре? Още изненади? Още блята. Много блята. Блята! Чао, блята! Това ли беше? Не очаквах точно това. Това сигурно е друг чест. Но как да вляза? Искам да вляза вътре. Ще бъде по разрушение. Моя грешка. Ду-ди-ду. Кой има тук? Лопатата не искам. За сега събрах 13. Добре да видя ако един ендърмен не ми изкопи и да ми изкара къла. Който и да е. Знаете, моя грешка, че аз в момента съм в края или за мен, както му викам, рая. Освен това блякане, ако обичате, мърквайте. Супер. Папите. Емералди. Да видя как ще ми стои бронята. Уля-ля, направо съм страхотна. Бле-бле. Тук ако не съм за други клипове, би трябвало да има се крила или беше в друга къща. Няма да падна точно сега. Бле. Не ми трябва, нямам кон. Изглеждам супер. Тук му ще ми почертава очите. Да.